точка. Както виждате, ето го трамвая. Дали ще в тези цветове не се знае още. И сега потегляме с този красавец. Ето, даже пише линия 10. Номер 10. Така. И сега ще покараме. Сега ще чуете как звъни. И караме този хубав трамвай. Ето да го разгледам отвътре. Сега ще спрем да го разгледаме. Ето тук има първа врата, която е голяма. И разликата е половин прозорец между тази. И както виждате, втората секция е по-дълга от първата. Има табели. Вътре дръжките са... Седалките не знам дали ще са точно тези, но горе-долу ще е така. Отзад ще има електрическа табела с топове. Допо пише отзад. И естествено ще има бутони на вратите. И нека да го тестваме този хубав трамвай. Ето сега. Доста добре се движи. Ето сега ще спрем. Ето го хубавия трамвай. Ето тук ще има, ето ги вратите как са отворени. Естествено с новата вид пантографа ще се захранва с електромотор. Тази идея е много хитра, да има две врати доблизо. Защото така ще слизат по-бързо потока на хората. И за инвалиди е доста удобно, както виждате. Тук има празно място за инвалиди. Добре. Ето вътре да ви. И сега close doors. Затваряме вратите. И сега потегляме. Тази игра се казва Trams. Остава в Roblox. Ще пратя линк. Който иска може да го кара. В този видео ще видим какви цветове ще е трамвая. Както разбрах, че скоро ще има нископодови трамваи за линия 8 ЖК Люлин, но трябва след ремонта на булевард Стамболийски. Така, разбрахте. И сега ще ви покажа отварянето с другия бутон. Ето сега. Натискаме ето бутона и сега вижте. Малко да го зумна, че не го скива. Ето. Ето, примерно последна врата. Отваря се. И сега затваряме вратата. И само тези врати ще се отварят, което е яко. Ще са климатизирани. И потегляме следващата спирка. Площад журналист. Аз си представям, че това е площад журналист. Или по-точно ще там при Македония. Площад Македония или... Защото доста прилича, сега ще ви обясня защо. И моля ви абонирайте се за ArtLego. Това е първото видео с новият микрофон. Да, това прилича по-скоро на булеварда при съдебната палата. Сега светофара е червен, но светна. Зелен. Мигачите сега ще ви покажа как работят. Ето да видите. Така ще мигат. Но трябва естествено да има и ремонт на цялото трасе по булевард Кингс Бълчер. Ако ще чудите който е булевард, той се намира от ЖК Кръста, от кръста както го наричаме, до
семинарията, тази църква, където трамвая спавете са клати, там трябва да се смени абсолютно трамвайното трасе и модернизиране за стоя. Просто трябва релсите да се оправят малко, да се направи по да не е толкова трудно, да се нагласят релсите да са равни. Паветата всъщност изолират само от трамвай, но това на графа и графа да не ще да се благодаря на всички, които го гледаха. Моля видеото да се споделя с приятели. Абонирайте канала. Ще има интересни видеа също за новите метро в Шкода, които ще се присъединят в края на 2026 година. Първият блок трябва да сега да дойде. Естествено, той няма да бъде пътници, трябва да се направят. Благодаря на всички, които гледаха видеото.